Здравейте YouTube, аз съм Гоблин, тук до мен е Скрини. Пак сме само двамата. И може би още няколко епизода ще снимаме само двамата. Извън кадър направихме доста неща. Но направихме го заради това, защото да ни гледате скучноти. Тук Скрин направи 3 ферми, намерихме джунгла с кокобин. Бинс? Да. Наблягай. Къде ни е? Къде са ни стълбите за горния етаж? Еми, ето сега ги подобрява. Добре. Такива. Да, също намерихме от втория нов вид дървета, които са въвели. Не сме намерили, просто аз намерих фиданка и оттам нататък ето подвънка с забравих смисълта. Размножи фиданката. Да, с бомбио и е така. Сега отвънка си имаме нещо като Ферма. като ферма, да. Този втори етаж може би ще бъде отчасти честрум. И понеже става вечер, искаш да легнем да спим. Също, ето вижте какво намерихме. Да, диня. В посредата на джунглата, непосредствено, нали, вървим си, нали, търсим кокобинс и пред нас готова пораснала диня. Това може би е някакво ново подобрение. Не, аз за първи път го виждам. Ай. Така. За следващия епизод, нали, като се съберат коментари, казвайте какво да правим в епизода. И за последващия ще видим. След като като направим, може би, да знаем, един-два сезона, като писни, може да снимаме нещо друго. Да, няма да е само Survivor, може да ги редуваме. Просто за сега наблягаме на Survivor. Обаче те с леглото към мадразните. Изтипосани са като някой лайна. Качи ги горе. Не носа. Да, размножихме и кравите. Един пропуск, знаеш ли? Какъв? Че горе нямаме грам стъкла. Еми, в честа трябва да има оня, който беше до леглата, които бяха, Да, знам. нали, там долу. Между другото, ние показвахме ли как се отцветяват стъкла? Не сме, нали? Не сме. Добре, значи отиди за санд да събереш. Отиди за санд, събери. Добре. Около стак някъде събери и като дойдеш ще ви покажа как да си... Само да взема първо храна, че съм с скоростта на светлината бърз. Така че ще го щупя и ще го преместя. Сега ще ме изчакате да се нахраня. И сега отивам за санд. И там виждам санд. О, колко много. Ще потърся друго място. Тук. Да.
Да, аз тук купах в първи или във втори епизод само. Колко каза стак? И там някъде. Така. Ще ви покажем как се прави стъкла, след това ще отида да купая в мината. Всеки знае как се прави стъкла, как се правят цветни стъкла. Как се оцветяват. Не ми събрах. Чайте да убия малко крави. Ето и тези новите видове дървета на втория вид. Новите, ето го първия. Това е там червената гъба, е моята колибка на заточение. Всички вече би трябвало да я знаете. Да, и я каза сигурно за 100-ния път и на хората им писна. Да. Нищо аз да си я кажа. Трябва да я знаете вече всички. А тук ти дам санда, къде бягаш? Гледай го. Не служа да се пече, бе. Тут сме где? Лето, тук имам 59 опечен глас. Окей. Елайте сега да ви покажа как става това. Сега, примерно, искаме не тук. Сега, понеже не снимам аз, ще ви покажа. Сега аз ще направя конфигурацията в този чест за инструменти и гоблина ще я направи после на такова. Примерно, ето, взимате едно пинк боя и като искате, обграждате го ето така и така изхабявате 8 глас и ви става, и тук ще ви стане 8, ето къде ще отстрани, нали, както е крафтинга, ще ви стане 8, обаче розово. Примерно искате сини, по същия начин. Слагате го и го обграждате. И вече вие си избирате цвета. Да. Сега ще ви покажа как става. Ама чакай, вара изберем първо какъв цвят ще ги правиш. Какъв цвят ще трябва ето червено, ето вземи червено. Не е нещо, което нямаме. Загоре ли? Да. Ще ползваме и други цветове, не само червено. Така. И оттам нататък, нали, вече като си направите обикновения глас, както конфигурацията, оттам нататък по обикновения начин си правите и глас панел. Напред на глас панел. Ето виждате, получава се червено. Нареждате си, нали, така. И ето, вече имате червени глас панели. Искаш ли? Да, дай. Лесно е. Да. Сега ще направя още малко. Ако ти трябва с такова има в... Ти за кой ще ме стигне за нищо? Правя още. Ала тук още 16 ще дам. Да, те ако ще ми ги даваш по 16... Сега ще изпика. Има стъкло готово и то към 47. Там ти го фърлих. Виж в честа има готово стъкло. Всичко ли да е червено? Де да знам, не е половината промъзни. Така. Още малко глас панели. Така, носят един стак червени. Къде си? О, да. Ето, ще направя сини. Да правя ли? Имам. Какъв цвят ти трябва? Направи розови, понеже няма. Добре, ето те ще направя.
Така, ще сложа още малко да се пече. Също ще направя розови глас панели. Ето. Половин стак. Някакъв друг цвят. Какво? Някакъв друг цвят. Дай сега. Той какви са? Розови. Ама Малко с наливаме място. Еми по-тъмно розови. То от другото имаш само един цвят. Жълти трябват ли ти? Има малко. Не искам. За сега остави повече не ми трябва. Искам да експериментирам малко. Да, не очаква да се получи нещо. Така. А оранжеви искаш ли? Добре. Имаме 20 оранжева боя. Обаче я да видя колко глас имаме изпечен. Ще стигне май. Ами, то няма неопечен глас. Аз в момента правя. Правиш неопечен глас. Това не бях го чувал. Не в такъв смисъл, не в буквален. Оп, грешка. Направих една голяма простотия. Направих ги на глас. Викам, Нормално е. сега ще пробвам нещо. Едва ли ще стане. Не. Така, имаме 32 обикновен глас панел. За нещо ще трябва ли? Айде две да спим. Така. Стига. Дразда ли те? Леко. Ми, супер. Така, имаме вече оранжев глас. Айде, още. Така. Оп. Пак ще да направя простотия. Не е нещо много. Нормално. И аз така свикам. Така. Айде дай ми оранжевия глас. Давам. Чакай да го направя, тук има още 10 да ги направи тях. Къде си? А, горе ли си? Обезопасявам. Никакъв друг цвят. Къщата става хубава за сега. За тебе е хубаво. Еми, Кой казва, че другите харесват? като ни я харесват, да ни я гледа да намираме лесно. Викаш, неспирната логика. Еми, Сега всички цветове ли ги върнам? в смисъл? Ами цветовете от честа, които си. Защото мисля, че трябва да върнеш жълто. Еми, имам А, 18. жълтото си го върнал. Имам 18 оранжева в мене. Еми, остя в честа. Чакай да покопая малко. Така.
Ще копая малко и ако намеря нещо интересно, ще пусна пак клипа. Така и отново сме тук. Аз покопах малко, намерих лава, копах колата, нищо интересно. Не ми върви днес. Скрини довърши вторият етаж. Даже почна да го обзавежда. Ето, това ще ни е така се каже чест рума. За сега поне. Временно. Мисля, че това ще е от епизода. Дай да отидем да легнем. Сега точно не. Добре, ще изляза да свърша малко работа. Табели няма. Така. Ще изляза да размножа кравите. След като размножа кравите, мисля това да е за епизода. Крипър! Не. Не ти гърми. До къщата ли гръмна? Да кажем, че една от кравите е вънка. Засегната ли е къщата? Не, къщата не е. Фермата за крави. О, идва и зомби. Всичко върви по план. Ще бия зомбито с уит. Ти ли ще ме убиеш, бе? О, добре, не ти, скелет. Ами до някъде той те уби. Хора, това ще е от епизода. Ще възстановя фермата, колкото мога, докато не са избягали всички крави. Скрини, кажи чао. Довиждане. Или довиждане. Нападнат съм от Пайк скелет, всичко е наред. И... Стигнал е добре. да. Чао.